Спри се, моля те! Върнете се веднага! Не можа да ме оцелиш! Не се бъркаш между шамарите! Олеле, олеле, олеле! Тук ще Господи, Кънчо, дай да се обадим в полицията. Не е нужно да се обаждаме в полицията. Проблемът е, че онзи старец в количката не спира да ги поощрява. Ама моля ти се, бе, чакай, бе, аз ще отида да взема телефона в другата стая. Няма Те да ще се ходиш изтрепат никъде. като кучета, казвам. Пъти да ти казвам, че аз съм бивш боксер. Мога да стрелям с пушката през вратата, но ме страх да не оцеля Наско. Евтиме, спри се, моля ти се! Момчета върнат тук 25 години назад, уникално. Едно време аз така ги биеха, бе, аз се разкарайте па тия, бе. Сега много ще се казваш, ще Ще скатим, познайте, момичета, ще ги изтрепам тия момчета, едно по едно с шапките не мислят, едно по едно. Дядо! Пак гаден мръсен, хайде да те видим сега, като си толкова ербаб. От кога чаках да те хванем с момчетата и да те ритаме до оградата, гаден педерас? Какво има? Майка ти Кучко дева, айде проста. да наритате до оградата. Евтиме, не ги бий, моля ти Киче се. на оградата, защото вие ме Стига. наричате педерас. Го наричаш педерас. Ако някой докосне брат ми, ще му ебе путката майчина. Дойдохме да вземем парите за карбуратора. Добре, стига, момчета, аз поемам нещата от тук. Това си е между нас, Евтим, вие не трябва да се бъркате. От вас вече ми дойде ей до тук. Миме, знаеш си работата. Добре, Георги, успокой се сега. Гледай, имам едно предложение към теб. Ще идвам на уроци по френски при теб цял месец. Моля те, повярвай, аз знам как се учи френски и само ще те помоля да сложиш подвързия на учебника. Съгласен ли си? Така да бъде. Ефтиме, достатъчно.